Кой прави сега? Разбра. Даруй се, господи Ордан Коте, Димитрия Табут и мене Боб Георгия. Кое? Нема. Как нема? Нема. Ето той е папуняк и набота с количката от дьоло и ракия ме за всичко иде на дъното. Тогава ти играме карти. Ами! Добър ден! Добър ден! Добър ден! Калвели, калвели, а? На здраве, на здраве! Ох, че ладови! Чакай! Нищо да? Дошъл съм да ми разправите смешки от железно. Лашки! Лашки! Слушай са, ние за лашки ки ти кажем, право може да не ти кажем, ама лашки колко сакаш? Едно убаво, мара, сала, едно убаво, момче, нега. Може и кът теб да рече. Е, нека и кът теб, айде. Айде. И като тръгнала пред него вравела, вравела, минала през едни търни, ошла в една капинта. И там накрая я настигнала момчета и... Она не мала шо да кажем, рекла, хи, ама си бил дявол. Води ме, води ме, та точно то, дека не мога да ти избегам. Да, много, много искала да бега. Брачет, разкажи му за злото куче. И кмето! Добър ден, бе. Добър ден. Одека си? От Троско съм, бачи. Я, я съм от Докатичо, па да не се знам. Какво? Абе, една беля ме според тебе. Въци тебе удавие кучето, бе. И? Кърнала съм да търса зло куче. А, зло куче? Абе, зло куче, бе. Ти знаеш, зло куче. Много зло куче. Аха, аха. О, тела. Хайде излезе. Ами той е! Ей! Той е целебен вин, бе! Целебен, я целебен!